Кой ми звъни сега? Глобо ми звънат сигурно. Само слушай. Пари както е било преди, просто в момента има някакъв проблем. Добре, ще бъдат ли преизчислени, примерно вчера и днес или? Но това трябва да коментирате с вашите менеджери, нямаме тая информация. Предполагам, че и те не знаят нищо. Добре, значи по-добре тази седмица евентуално да си я взема почивна, отколкото да седна да си трова нервите. Движейки по 20 лева на час, в момента съм на час и 20 минути, ще стана докато закарам поръчката, аз съм изкарал 10 лева, което е скандално. Предполагам, че може да ми се погледнат резултатите от предните 2 седмици, когато се върнах да работя, защото бях напуснал преди 2 години. Уж, че нещата са се подобрили. Да, явно наистина имаше приложение, което работеше добре. Вчера влизам, 20 минути не ми влиза поръчка. Днес още 15 минути не ми влиза поръчка. 10, айде, не беха 15, 10 минути. Говорих си с моя приятелче, който вчера ми казва, вика, прибрах се вкъщи, исках да си поръчам, викам да ям от Глобо, че нямаше нищо с нас. Става въпрос в интервал между 5 и 6, вика, отварям Глобо, при мен, вика, излизаха, че всички заведения са затворени. Не знам къде е проблема. Не е могъл дори да седна да си поръча храна, което предполагам, че най-вероятно много клиенти се е случило това нещо, което също се отразява на това да няма работа. Добре. Буквално направихте нещо, което работеше добре. Бота, даже аз бях станал доволен от бота как седи и върши работата. Даже на ботовете съм давал петици като оценка, че са си вършили добре нещата. В момента дори комуникацията с сапорт е кофти. Вчера колега седи и каза, свързан съм с сапорт, един ми пише, втори ми звъни. Ако си върнете старото приложение, може би ще е по-добре. Не знам, това беше идеята на този апдейт, но не става за нищо. И най-вероятно, ако не се оправят нещата, отново ще седне, ще напусна и много хора със сигурно ще направят това нещо. Ама, докато има глад на хората, такива идиоти като нас, къде да карат, ще се намират винаги. Добре, ще отбележа като коментар. Надявам се, че поне тия обаждане има някакъв смисъл от тях, защото да седнем да си говорим така, и ако не се вземат някакви мерки, то е безсмислено както за вас, така и за нас. Добре. Благодаря за отделеното време. Благодаря. Лека. Коко, hello, brother. Хареса ли ти разговора ми? Аз трябваше да започна да те слушам през Twitch, иначе ми бях задържан. Да, хареса ли ти? Да, правилно, в смисъл... Даже после ще му го изрежа на стелян и ще му го качат тук, бе. Може по навигацията, бе. И да реда маршрут. Направо мисля, че си му го казах Direction. И съм повече сигурен, че наистина ще има много напуснали, ако не седна да си оправят нещата. Нямаме така нищо от силата. Да си питаме нашите... Тя нямала информация, да си питаме нашите началници дали се координират. Чакай малко, бе, Стилян не ми дава парите, бе. Стилян ли е собственик тук от Глобото